Уважаеми зрители, аз съм роден и израснал в Троян. До 7 клас учих там в училището. Моята родна къща е на 100 метра от някога един от гигантите на нашата индустрия Елпром Троян. Там се произвеждаха електромотори, които се изнасяха почти за целия свят. След революцията 1989 година този завод беше приватизиран от Николай Банев, западна, след което миналата година беше закупен той или части от него от братята Мондешки, прословутите братя Мондешки, които също са, техния род е от Троян. И тук сега в студиото съм поканил двама човека, които имат нещо много общо с цялата тая история, защото единият е Борис Бояджиев, който е от Троян, само че аз го виждам за пръв път. По-скоро моята фамилия е от Троян, от Балканец. Бояджиевата фамилия е произхожда от Балканец. Искам да кажа пред зрителите, че виждаме се за пръв път тук в студиото. Два пъти по телефона сме говорили. Правим темата, защото таинствените братя Мондешки са забъркани в цялата работа. Всичко, което зависи от свързано с техния живот, нормално е да се опитаме да го осветляваме. Радан Кънев вече е тук, само че в ролята на адвокат, господин Кънев. Защо се хвана с този случай? Защото наистина е много интересен и много показателен. Боя се част от нещо много по-мащабно, което предстои да се случи или в момента пред очите ни се случва в България, но може би не го виждаме лесно. Бих казал няколко думи повече, защото империята на Николай Банев, стария фонд АКБ Форес, е наистина най-големия, най-успешния по тогавашния стандарт участник в масовата приватизация. Предприятията индустриални и от друг характер, които бяха придобити от него, бяха десетки, повечето от тях сравнително, както в случая с Елпром, големи, успешни, ключови за определени райони на страната. За никого, между другото, не е тайна, надявам се след толкова години, че боновите книжки на АКБ Форест, поне в Южна България, бяха раздавани в партийните клубове на БСП. Така че той имаше огромен политически гръб, което за българската приватизация някакси не е чудно. Тази империя, къде поради лошо управление, къде поради пазарни стечения на обстоятелствата, но основно, явно свързано с цялостния скандален образ на Николай Банев в българския бизнес, ако може да говорим за бизнес, практически се разпадна. 90-95% от тези предприятия са без работници, не плащат заплати на работници, в технически фалит или фактически обявен фалит. И това продължава много години. То е драма за страшно много хора в много градове на страната. Държавата обаче наблюдаваше този процес изключително пасивно. Задълженията към Агенцията по приходите се премълчаваха, задълженията към работници се неглижираха, задълженията към Националния осигурителен институт също. Практически се поддържаше едно състояние на будна кома, може би от порядъка на 10 години. И сега се наблюдава процес на, апропо същото, както е в случая с КТБ и със същите играчи, на едно вторично разграбване на активите, в което случая с Троян като че ли е най-видимия в момента, но можем спокойно да правим извод и да видим как може да се предпази българското общество. От това всъщност кръговете, които наричаме модела КОЙ, които се преплитат политически интереси на ГЕРБ, ДПС, депутата Пеевски, въпросните братя Мондешки, които явно играят нечии представители в цялата тази работа, да разграбят и усвоят останките от тази империя на АКБ Форест, за да може разграбването и пасивността на държавата към този процес на разпад да продължи едва ли не още нови 10 години. И сега отиваме към конкретния случай с историята. На времето Банев го приватизира, фалира този завод. Миналата година братята го купуват и оттам нататък продължаваме. Важно е да се подчертае, че те купуват само единствено сграда и земя. Тоест Елма в несъстоятелност продава чрез синдика си сградите и земите на бившия Елпром. Елма е, така да си каже, наследника на Елпром. Да. Купувайки земите и сградите, в рамките на тези земи и сгради има друга фирма на Николай Банев, която се казва Елма ТХД, която функционира и също произвежда електромотори. В един момент с решение на синдика и разрешение на окръжния съд Ловеч по несъстоятелността
се прави запечатване на сградите и помещенията, които са в момента вече придобити от фирма на Младен Мондешки. И по този начин се прави физическа възбрана за достъпа на работниците на Елматек върху техните машини, суровини, материали и незавършено производство. В началото на месец ноември става това нещо. Вече в края на ноември Младен Мондешки, че своята фирма Елпром Троян 1, която е преименувана фирма на Монт Металс, негова фирма еднолична с 200 лева капитал, започва да функционира, използвайки безвъзмездно подарени му, това е в кавички подарени му, разбира се, активи на Елматек АД. Само, че те са платили милиони нещо, доколкото платили са само и единствено за сградата и за земята. Да, но милиони нещо, нали така? Милиони нещо, като тук вече друга тема е, че оценката е била 13 милиона, многобройни търгове, многобройни способ смяна на синдиците и в крайна сметка се докарва до милиони 50 хиляди, така грубо да кажем, продажната цена. Само, че веднага тия, които ви познаваш, си кажат, той е конкурент, работи за конкурентна фирма и затова се оплаква от братята, защото братята произвеждат конкурентна продукция. Разбира се, ние сме фирма, която произвежда електромотори. Ние сме собственици на фирма Балканска звезда ЕОД, която прави електромотори. Част от нашите, да кажем, служители, т.е. бивш служител на нашата фирма, която аз лично съм го уволнил с името Теодор Енев, в момента работи във фирмата на Младен Мондешки. Предполагам, пред тях им създава някакви впечатления, че този бизнес се просперираше много добър и с големи перспективи. Започват работа тази нова фирма с хора от бившите там служители на Елма, на Елматех. В момента се оказва, че работа не е толкова розова, имат проблеми, нямат поръчки регулярни, спира се производство за известно време, пускат ги на платена отпуска и може би търсят по тази причина как да се справят с конкуренцията. Нали, способа, който предполагам, че са да предприели, смисъл за мен е криминален способ. Това, разбира се, е една основна версия, но смисъл аз съм така дълбоко логично убеден, че има основание за такава хипотеза. Имахме инцидент с наша лекотоварна кола по време на път, доставка на материали, смисъл за наш клиент. По време на превоза, изведнъж задна гума пада, 6 гайки са отвити. Пуснахме сигнал до районна прокуратура Троян. Заключението, че няма извършено... Не, просто казват, няма да не е извършено престъпление. След известно време, все пак града, знаете, е малък. Ние чуваме там по линия на нашите служители, че се комуникират закани отправени от Момчил Мондешки, който мисля формално не е собственик, но всички го представят като реалния собственик на фирмата в Троян, че те след празниците великденските ще се справят много лесно с конкуренцията, т.е. това сме ние визирани. И какво се случва 3 дни след великденските празници? 2 коли наши са запалени. В момента има образувано вече досъдебно производство за умишлен палеж. Очакваме органите да си направят това, което трябва като разследване и да свършат тяхната работа. Само, че вие разбирате, че хвърляте вината върху братята или особено Момчил без никакво доказателство. Аз казвам една хипотеза. Смисъл, за мен случай е логично и мога да кажа защо е логична тази хипотеза. Като нямаме доказателства, ще излезе, че го доказателства се събират по надлежен ред от органите, които са употребени за това нещо. Какъв вид дело мислите да заведете или какво обвинение бихте желали да бъде повдигнато или въобще как от тук нататък юридически какво предприема? Първо трябва да имаме предвид, че доста дела в момента висят. Като основното е делото за несъстоятелност на Елма. Както в много други случаи, както казах, не случайно споменах КТБ, защото КТБ по него знае всеки български гражданин. Но това са десетки, стотици важни случаи, не говорим за маловажните. Вътре в процедурата по несъстоятелност е заровено това вторично разграбване на активите в българската индустрия. Това, което се случва очевидно и в случая с Троян. Така че вече висящото дело за несъстоятелност е най-важният елемент, естествено, от целия случай. Разследването, наказателното на тези палежи също е изключително важно. Аз няма да си спестя скептицизма в този случай. Известно е, че когато са набъркани знакови имена в българския бизнес, отново слагам бизнес в едни кавички, но то твърде често е в такива. Много често българската правоохранителна система се задъхва, не работи особено ефективно, не както в случая с клошара в Пловдив, който беше скоропостижно осъден и то на една изключително тежка 4 години присъда. 4 ефективно, да.
Но естествено трябва да се води тази борба с всички юридически способи, защото обратното е пътя към разрухата. То е елиминирането на конкуренцията с нечестни методи от предприятия, които за разлика от тези, които се опитват да елиминират, не си плащат заплатите и осигуровките. И обяснението защо повечето средни градове в България, които бяха повече или по-малко индустриални центрове, подобна на Троян, в момента единствен им поминък е евентуално да се секат някакви дърва по баирите, защото това се случи. Излишно е да казвам, че от четвъртък още издирвам господин Мондачки, въртя му на телефона, който ми е даден СМС и пише за какво го търси, как го търси въобще. Аз от край време ми се ще, братя, с някой от братята да говорим. Той се забърка там и с двете каки, прословутите разговори с двете съдийки, но тук има един интересен епизод за едни 900 000 евро, които има под този казус с 900 000 евро, дадени от бащата или дядото на внука, пък от тези 900 000 евро дошли от някаква фирма от Сейшелите. Значи, публична вече така информация има, че Момчил Монешки е вече окончателно осъден с присъдено решение на Върховния административен съд за неплатени данъци. В част по това дело той се опитва да доказва доходи чрез едно дарение, което е получил от дядо си Минко там на 75 години, който пък бил получил 900 000 евро от Сейшелските острови като някаква временна финансова помощ, забравил да ги върне и ги раздал на половината на младен, половината на Момчил. Сега това разбирате, че е история, която е нелепа, нелогична, бих казал забавна, ако все пак не е свързана с конкретни лица в нашия така бизнес свят. Тъй, че това вече е факт, има това решение в публичното пространство, написано е там, има мотиви. Да, бих казал нещо повече в рамките на това решение. Има в мотивите на това решение твърдение, че всъщност причината за проверката изобщо е свързана с неподаване на данъчна декларация на Момчил, което по смисъла на наказателния кодекс, господин Диков, в момента е престъпление. Член 255, просто трябва да се знае също. Решение номер 4155 София 4.4.2017 в името на Народна Върховна административен съд Република България, председател, членове, тъй нататък и тъй нататък говоря за това предмет за документи по това дело, където в крайна сметка се оказва, че не може да докаже, че има превишение на разходите спрямо приходите. Оставя в сила решение на административния съд Велико Търново по това дело. Той обжалва Върховния административен съд и тъй нататък. Дори и всякаква правим, господин Кънев. Това е само един нюанс на една голяма картина в България. Това, което в случая правим, е борим се на юридическото поле с възможностите, които има, с всички несъвършенства на българската съдебна система, все пак тя съществува и дава възможност за правна защита. Естествено, необходимо е много повече. Необходимо е тези драстични случаи от типа на близо 1 милион евро подарени от 75 годишен дядо, който ги получи от Сейшелите. Тая пародия ние може много да се смеем, но това не е работа за смях. Това е работа за ДАНС, за НАП и за прокуратурата. Задължително и трите елемента, това са трите най-силни елемента на държавната репресивна машина, в добрия смисъл на думата репресивна, така както трябва да репресира престъпността. За съжаление, в една или друга степен, точно тези три елемента имаме най-много и най-ясни данни, че са основата на този модел, че там кадруват най-силно политически фактори, че там е присъствието на Пеевски, че там има ефективност, когато се желае, но има и огромен чадър, там където не се желае. Има и поръчкови ефект на тоягата. Защото аз не мога да кажа, примерно, че НАП работи зле. Всеки в България знае, че нашите данъчни са доста сериозни. По-трудно е да избягаш от данъци в България, отколкото в Гърция, примерно. Или отколкото в други съседни държави. Но работят избирателно. Едно нещо не виждат, а другаде, където няма никакъв проблем, се насочат ударите и това е елемент от тази битка с конкуренцията, която е с нелоялни средства. Ето в конкретния случай НАП се е задейства, очевидно. И въпросът е къде е прокуратурата. Ако има доходи без подадена данъчна декларация, това е много ясно престъпление и то е тежко престъпление. Все още една скоба за конкретния случай Елма в несъстоятелност. Трябва да се знае, че най-големият кредитор на Елма е всъщност държавата в лицето на НАП. И много е все пак интересно позицията на НАП по целия процес на осребряване на имуществото на Елма. Тоест,
те могат да избират, т.е. НАП избира реално синдика, НАП подобрява цялостната процедура по осребряване на това имущество. И сега да ви кажем, вие знаете, в Троян имаме, да кажем, обект, който е туристически в рамките на моста на Елма, така наречените нунките. Нунките, това са на 50 метра от моята родна къща. Етнокомплекс такъв в старинен стил. Много пак почивна база на бившия Елпром на Беклемето. Но те не се продават по отделен начин. Тоест е този обект, който да кажем, някой иска да развива туризъм, да го купи той. Всичко в кюпа. Тоест вас ви трябва копче, ви казват, ма купете си панталона, обувките и ризата и всичко наведнъж. Защо? Да се получи мисъл един вид по-ниска цена. Според мен това е причината. Друг мотив няма. Отделно те оценки според мен са невъзможни. Почват с 6 милиона и половина първоначалните опити за търгове, измежду става 1 50 хиляди след 5 години при положението на нас. Никой не се е появил, че на търга никакъв интерес няма. Значи първо държавата в лицето на НАП като кредитор, тя може да този процес да го управлява. Може да каже, не ги продайте всички неща наведнъж, продайте ги по-отделно, за да получим по-добра цена. Мисля, че е нормално логично това, като казвам. Защото те горе на Беклемето имат голяма станция. Пасивност, която за мен е неразбираема. Тя е добрала също синдик, който също пак от моя гледна точка изпълнява определени поръчки. Този синдик си позволява в момента да пише писма до наши клиенти, писма с невярно съдържание. Господин Хънев, синдичката на КТБ е от Троян и на всичко отгоре е скъсъка на изпита с синдици сега преди няколко дни. Това не е ли поредния абсурд? Надали има значение, че от Троян, но това, което спомена господин Бояджиев, е много, много съществено. Първо, в изключително много случаи на несъстоятелност в България, държавата е основният кредитор. Често пъти мажоритарен кредитор. Тоест тя има определяща роля за начина, по който ще протече това производство. Второ, когато се правят търгове, условията на търга обикновено предопределят дали има интерес към него и каква е цената. И аз ще дам пример с друга свръхскандална, може би за цялата история на прехода, най-скандалната продажба в българската индустрия – Булгартабак. Булгартабак системно беше предлаган при условия, които нито един сериозен производител на цигари не може да приеме. Социални ангажименти трябваше да приеме. Докато ние предлагахме общо на Ахмед Доган досието за продажба на Булгартабак, Сърбия продаде по-отделно двете си цигарени фабрики. Всяка една от тях безкрайно по-малка и по-старомодна от тази само в Благоевград. За над $1 милиард. Общо на двата най-големи производителя в света. Румънците продадоха също на един от тези производители. В момента България, центъра на балканското тютюнопроизводство и производство на цигари, си продава търговските марки с репутация на румънския завод, който беше десетилетия зад нас. И като обеми, и като технология. Защо? Защото условията на търга бяха такива, че да вземе компанията неизвестно кой. Забележете, цигареното производство е един бизнес, който цял свят прекрасно се знае кой е. Те са няколко компании. Добре, сега нали марките, към табако ги купиха марките само. Именно, значи ние стигнахме до там да си продаваме марките. Тоест вече какво има? Вече няма нищо. И то за вече има само евентуално някакво производство там, дето се спори дали го пушат Ислямска държава или не го пушат Ислямска държава, защото няма кой да провери. Последно, като от тук нататък, какво правите? Ние ще се опитаме по всички законни средства да защитаваме свои интереси. И аз искам да кажа това от моя гледна точка, че не е някакъв частен проблем на Борис Бояджиев, че му западали 2 коли. Проблемът е, че обществото, държавата в лицето на своите институции създава условия хора като Монички да се наричат бизнесмени. За мен това е трагедия за това общество. Защото те са социален пример. Малките подрастващи поколения ги гледат като образец на подражание, карат лъскави коли, ходят с охрана. А какъв е бизнесът, който развиват, никой не знае. Уважаеми зрители, още веднъж да кажа, от четвъртък издирвам Момчил Мондешки, братята са добре дошли, когато искат. Интересно е, че при целия шум около единия брат, герой на двете, как едно единствено интервю е дал и то доста, как да кажа, екзотично за вестник Труд. Крият се, няма ги, добре дошли са да им дадем и да чуем и тяхната позиция по този случай.